Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли отново в моя YouTube канал. Надявам се монтажът, който направих на този модел, а именно на BMW, да ви е харесал. Ако искате да не изпускате още такива мои видеа, моля да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Та днес ще разгледаме едно моделче, както казах и както видяхте, именно на BMW. Това е BMW 325i. Или по-точно BMW E36 Cabrio версията, както може да видите. Това моделче е за продажба. Който се интересува и иска да купи моделчето, ще оставя линк в описанието с информация как може да се свържете с мен. Да започваме. Моделчето е произведено от марката Maisto и е произведено в Тайланд. Не знам дали ще може да видите отдолу надписите. Цената на количката е 50 лева, няма абсолютно никакви забележки или липси, както може да се види, както видяхте от клипа, ето показвам ви от всички страни. Боята е в уникално състояние, цената, разбира се, е без коментар, тъй като моделчето е наистина като ново. Ето така, както може да видите, ще ви покажа и двигателят отпред. Ето го и двигателя. И не знам дали ще се видят детайлите отвътре, колкото е възможно. Ето и задницата. Та, общо взето, това е за днешното клипче, скъпи приятели. Както казах, ако искате да гледате още такива мои други видеа, абонирайте се за YouTube канала ми и чукнете камбанката, за да ви идва известие, когато кача нещо ново. Другата ми молба към вас е: този канал по принцип се качват видеоигри и всякакви различни видеа, но главно играя една игра Call of Duty Cold War Prop Hunt, или както аз го наричам, виртуална крейница, която изобщо не е известна в България. Може да я видите ето тук. Затова не изпускайте да изгледате и другите ми видеа и да направим тази игра известна и в България. Бъдете живи, здрави, приятели! Чао, чао!